госпожа Никола ще има честта да връчи сертификатите. И един малък подарък ще има от нас за всеки един от вас. Като представител на агенцията, която е равностоен партньор на колегите от Пловдив, да връча сертификатите и още веднъж да ви поздравя за коража да се включите в това обучение, да бъдете мотивирани да изкарате целият курс, който е от 9 модула, изписани тук на гърба, да ги забравяте, да си припомните от време на време какво сте учили и за това си успешно така финализирате курса и спомагате с вашата дейност за успешното приключване на проекта. Първия за сертификат е на Елена Тисича. Много благодаря. И да го използвате така този знанията, придобите да бъдат много полезни за вас, за вашата работа и така да ви мотивират за още по-големи постижения в вашата професионална сфера. Много ви благодаря. Желая успех и развитие на програмата, разбира се, защото тук има много заложено. Има какво много да се научи и съм щастлива аз. Първия сертификат. Благодаря ви. Освен дамите има и един кавалер, Ивайло Денев. Нашия близки мъж. Да, мъж. И вас също ви поздравявам и ви пожелавам сертификата и знанието са така необходими, полезни и да ви мотивират за включване в следващото курс. Следващото е Елизара Христова. Аз ще получа, защото не е в момента. Това е дъщерята на Това е дъщеря ми, да. Тя се занимава с това, учи това и е много щастлива, защото тя ми помагаше в повечето случаи. Добре, нека да процъфтява семейния бизнес и много ученето и на младите, и на Европа. Да, благодаря ви. Сега Славка Красимирова. Благодариме за седмицата и на вас честит. Както сега добавената стойност от участието в курса, освен специализираните знания и умения, за които така благодариме за продължителност. Надявам се, че курсове бъдат свободни. Да сме първи. Иванка Кънева. Желание за успешна професионална реализация. Елена Йолчева. Заедно с чат. Тяхно събуждение, много ми хареса и вече съм фен на вашето. Аз мислих, че даже не се учила точно. Много бързо знание. Много добре. Ваня Марин. Марникова, извинявам. Сертификата и съзнание. Костадинка Денева. Много ви благодаря. Сърдечна благодарност на целия екип, че ми дадахте такава възможност лицензирано да мога и смело да предлагам на хората, които се нуждаят от всички тези. Благодарим за много хубавите думи. Да, благодаря ви от сърце, че ме подкрепяте. Ще ми давате възможност да се реализирам все по-добре, дай Боже, с такива. Това е целта на обучение. Благодаря ви. Винка Стоянова. Много успехи. До нови срещи по следващи курси.
И още развитие. Юлия Ангелова. Галина Койнова. Много учат. Да. Лична професионална реализация, въоръжена така с големия обем знания, умения и радвам се, че точно добре вече. Спокойни сме. Професията няма не само ще бъде в списъка, ами ще има потенциално резултати. Зоя Иванова. Благодаря за това, което казахте за проекта, за измечателите, за ползите от усмивка. Благодаря на целия екип за всичко, което сте направили. Това е изключително много работа. Убедена съм сигурна, но резултатите, по които сте постигнали и които благодарение на тях ние вече сме част от това цяло, съм изключително щастлива и смятам да използвам всичко научено и да го предложа така, че да бъда полза